И ето ни отново, на този път гасиме пожар. Така ни тръгва деня, днеска е събота, първа пролет, както виждате. Трябва да гасим и пожари. Ето на един колега да му изгорят клоните горе. И гледайте каква беля са направили хората. Така, това е трактора на мой близък и приятел, който разбира се работи в Кубота, който ми продаде моята Кубота М7. Сега сме на гости в неговото стопанство в Равнище. Може да видите какъв хубав навес е направил. Него го чакаме да дойде от София вече един час. Да, той идва с чероки. Нека така, тъкъкам ще дойде на време да види как се снима върху трактора му. Овощарски трактор. Това е предпазител за обръщане. Удобен е, но единственият минус на тия трактори е, че няма кабина, разбира се, и целият прахоляк влиза в теб, но като цяло си има абсолютно всички екстри, огледала си има и между другото е много удобен. Аз първ път си имам такъв трактор, така че не се колебайте да ми се обадите, когато решите да си купувате Кубота, ще ви направя специална стъпка от 20% от цената. И вече се появи собственика на стопанството, който ви споменах преди малко във видеото. Облечен е с чисто нови обувки, с панталон, с колан и с официална тениска. Така се идва да се работи, но те работни дрехи са му вътре, разбираемо е защо. Ние сме по къси панталони и очила слънчеви. Сега чакаме да дойде камиона. Трябва да е директор. Да, след трябва да има директори. Не мога само индианци, трябва и вожд. Ето го вожда. Вижте го хубаво. Пич е голям, работи в Кубота, така че ако ви трябва нещо от Кубота, първо на мен ми се обадете. Аз съм Хорсфук, вие сте с Телешоп. Така, чакаме сега, разбира се, вече е 12:10. Свършили сме 0,1% от днешните задачи. Чакаме да дойде камиончето на топлоизолация. Благодаря на Сашо, че ни го даде за събота, да дойдем да вземем с Фредела. Още не знаем с Фредела колко е голям, сега ще разбереме и дали ще мога да го дигнем ние четиримата. На Делян ще го разтовариме с трактора, но тук ще го товариме на ръце. И ето, здравейте, драги зрители, отново в нашия канал на Кастра Премиум. Добре дошли. Благодаря на всичките абонати, всичките лайкове и така нататък. И за интереса само към трите ми видеа, които направих до този момент. Вече е 2 април, разбира се, както виждате, всичко вече е зелено. Дръвчетата цъфнаха и на мене ми е първи ден на вилата. И много работа ми предстои, като за начало трябва да оправя къщата, да я почиста, понеже ми е първо идване, инструменти. Разбира се, маркучи, един маркуч, втори маркуч. Това е теглича за трактора. Тук има една помпа Бибо. Това е влажна боя, една туба за нафта, туба за бензин и разбира се водостройката. Без нея не ходя никъде. Така, това нещо е стилаж, който си купих от Баухаус за съдовете вътре в къщата. Ще ви покажа после. Така че интересното тепърва предстои. Харесайте нашия канал, абонирайте се за него, ударете камбанката и до след малко. Значи купих си прекрасни очила на 3M. Не мога да повярвам какво стъкло имат. Очила, които струват много цифрени суми. Няма такова стъкло за 3M. Очилата просто слънчеви, улекотени, без да те стискат. Просто очилата са феноменални. И тежката задача започва с подреждането, защото искам да видите как съм оставил масата. В какъв вид е масата, идвал съм ето кашлон за трактора, нови приспособления, препарати, резачки. Това трябва да се монтира също сега навънка. И гаража е в просто много разстроен вид. Видно от целия гараж ще бъде съборен и ще бъде направен на негово място висок гараж, двоен, с високи врати, Хьорман, разбира се. Гаражът ще бъде залепен до къщата, ще бъде около 5 метра висок и ще закрива този прозорец и ще продължава натам и ще свършва около 10 на метра. Ще бъде, това ще ми е гаража и работилницата за къщата. Не знам какво си мислите, когато гледате видеото. Е неизмазан гараж, нали? Стари врати, да, стар е гаража. Преди 30 години е правен, може би.
Държава 30 години. Както сами виждате, върху имота минава високото напрежение на останалата част от населеното място, горната махала. За да се получи това, което искам аз законно с архитект да се узакони, разбира се, този стълб, който ще ви покажа сега, не трябва да го има тук, трябва да бъде изместен ето там на улицата. И разбира се, предполагате за сметка на кого ще бъде това. И така. И по-тежката част от задачата е засаждането на 150 млади фиданки череша. 100 броя Sweetheart и 50 броя Ван. Или обратното беше. Ще ви извържа, но като хода да си ги взема тази седмица от разсадника в Кюстендил до Бобов дол, от семейство Игнатови до Аяни в овощарството. Това ще ми е третия разсадник, от който купувам материал посадъчен, но да се надяваме, че този път ще бъде всичко наред. И така, както виждате, от миналата година машината си стои покрита, няколко пъти я превързвах. Вързал съм я с винил, който винил, може би, не знам как издържа цели 5 месеца, защото е съвсем най-обикновен. Ето виждате къде е прокъсан тук. Чувате как го духа вятъра. И сега ще взема размери за новия винил. Преди да го сваля този от трактора, ще го опълня, ще взема нови размери, да си поръчам нов винил, който да ми покрива в следващата зима и гумите. Така. И да сме благодарни на нашия приятел от Кубота, Семо, който ни предостави този хидравличен свредел. Редуктора. Това е направено с двете дръжки да се дига. Силоотводния вал. Частта, която се закача на триточковия, свредела. Гордо около 200-300 кг е тежък. Но е тежък. Ще ви покажа и пиновете за трите точки. Мога да ви кажа, че е турски. Нямам наблюдение, не съм работил. И сега ще разберем. Просто гледайте. И така, едни от нещата, които сме донесли за поливане, разбира се, е помпата Бибо, която, както виждате, е използвана, съдейки по мръсотията, която е. Това, разбира се, директно отива в боклука. Значи, защо съм я извадил и каква е работата в случая. Тук пред мен е теглича на трактора, разбира се. За да видим, защото аз не съм го виждал. От Кубота ми го доставиха. Много бързо случиха с нещата от момчетата от Кубота. Много съм доволен от тях. Ако си търсите партньора в земеделието, това е КББ България, представители на Кубота. Значи толкова много тежи теглича, за да дърпа толкова много. Представете си, вижте за какво е дирекция. Аз как го дига. Така, 3 места за пиновете има. Така, доста боклуци хвърляме. Има сега. Шар Мюлер, Австрия. Разбира се,
Там няма 6-5 при куботата, всичко се прави в доказани държави. Даже така ще го обърна към вас, за да може да видите пина. Ето го тук, това е отгоре. Щивчето, разбира се, так. Здрави са много. Просто табела си има теглича. Да видим какво пише на нея. Така, производството, модела и разбира се доколкото, но както виждаме е на немски. Така че има си сайт фирмата, така че там може да има повече спецификации. Така. Него ще го проверим след малко, защото той много тежи. Така, връщаме се на помпата. Сега разбира се, днес посетих магазин Топлотехника в Дупница. За мен това е най-добрият магазин за абсолютно всякакъв тип ВиК, отопление, вентилация, абсолютно всичко не само в Дупница, а и в цялата страна. Топлотехника се нарича, в едно голямо хале, хората са много читави, няма нещо, което да не съм искал и да не сме го направили заедно с тях. Така, сега, първо, това е изхода на бибото. Това е 11, не 11 четвърти, 11 1/2 се води като размер, след цол се пада това. Така, това ще бъде. Идеята е поливането, малко по-късно ще видите, само нали да се сглобиме частите. Така, маркуч. Знаете, има стотици видове маркучи. Те ми препоръчаха един доста добър, който е доказан маркуч. Не съм работил никога с такъв. Това е точно ако не се лъжа 11 1/2. Ще че това фи колко е, май фи 40, ако не се лъжа. И тук пише 21 метра. 6 лайн. На цол. Щом пише едно. Значи на цол те от магазина даже си го написали. Имаха готова петица. Казаха, че това бил много добър и хубав маркуч. Обичам, когато си купувам нови неща и ги пробвам как работят. Така. Идеята тук каква е? Разбира се, този маркуч е за купчето. Си рече става въпрос за поливането. Ще поливаме последния начин. Купчето, където може би го виждате, събира точно около тон. Ще бъде качено на челния товар с вилиците на трактора. Ще бъде напълнено с вода с това бибо от хидрофорната шахта. И след това на полето ще се полива с него гравитачно. Така съм измислил схемата. Никога не съм я правил, би трябвало да проработи. Когато имаш техника и си организиран и знаеш какво искаш, нещата се случват. Но трудно. Така, за бибото съм взел поливен градински маркуч, който съм много предубеден към него. Защо? Защото когато засадих черешовата градина 2020 година, купих от София един такъв. Не знам на коя компания беше, че той има много. В момента, в който го наду бензиновата помпа, целият да се напукат и на такива малки пръски да е спукан и пръска навсякъде. Така скоби сме взели, пожарникарски скоби, така ги наричали. Разбира се, били най-здравите, доказани. Така, ето го маркуча. Тук си влиза в... Така, стягаме си тук, това го потапяме. Пълниме купчето, на купчето му слагаме крана отдолу, слагаме му преходника, слагаме му щуцера и на щуцера, разбира се, слагаме жълтия маркуч. Ето така ще влезне вътре. Така, то даже си влиза, защото е лесно. Така, от другата страна ще бъде нещо по-интересно. Ще бъде пак с щуцер, защото няма друг вариант при влизане и излизане. И това нещо съм си го направил,
за да може когато реша да спра водата на някъба, да си я спра, разбира се. Вижте колко просто. С хубав кран. Кран е може би около 9 лева и нещо. За всичките неща сумата беше 62 лева. И разбира се преходник, за да може от тук да си сложа FI25 черна тръба, за да не ми пръска като поливам. Така че харесайте това видео, помагате ни много, пишете ли коментари, споделяйте, камбанката, subscribe. И драги зрители, преди да почнем да правим каквото ще да било с трактора, трябва да го отвием. Вече сме пролет, както чувате, птичките пеят, мина зимата, времето е прекрасно, вече сме април месец. Аз забравих, че имам трактор. Сетих се скоро и реших да дойда да го покарам малко. Веднага, щом спра трактора, се чува помпата на AdBlue. Много интересно, защото е направено да не замръзва. Ето виждате колко лесно излизат пиновете на кофата. Просто е направено феноменално. Кофата е Sonarol, полско производство, е уникална, просто 5000 лева струваше, но си заслужаваше. Сега ги пускаме да се изтекат. Така и сега ще откачиме кофата, ако всичко е наред, разбира се. Ако нищо не е наред, няма да откачиме. Сега ще разберем, ще откачиме. И така, мулчера беше събрал малко вода от зимата, изтече долу на земята. Я да видим сега какво става. Валяка е целият ръждясъл, а не е целият само от тази страна. Я да видим. Вътре чуковете са си наред. Малко са позахабени, т.е. не малко, а доста са позахабени чуковете. Разбира се, сме си за нови чуковете, виждате. От кубота. Някои са добре, някои са зле, но просто не ни пречи по никакъв повод да ги минеме с флекса. Ето така. И ето ни вече на път за бензиностанцията, която се намира на около 13-14 км от къщата. Така че отиваме да зареждаме гориво. Това ще ни е за първи път тази година.
Първото ми идване за тази година. Вече сме 3 април. Както виждате, всичко е зелено, дърветата са цъфнали. Това, което ни предстои е утре засаждането на нови 150 дървета тук в овощната градина, поради нехващането им от незнайни причини защо, но човек си чупи главата, докато не разбере защо. Изкусих нарочно, за да може утре, когато работим, да ни е още по-удобно. Ще копаем с фредел. С фредела ви го показах вече и тепърва може да ще го виждате. Така че утре предстои още по-интересната част. Днеска беше почти не толкова скучната, но очаквайте още по-интересни неща. Моля да ни подкрепите, като се абонирате за нашия канал, като харесате всичките видеа останали, макар и те да не са много. Много съм щастлив, че имам вече последователи. Пишете ми коментари и от тук нататък всичко е в вашите ръце. Благодаря и следващия път. Продължаваме с опитите за борбата. Свалянето на мулчера не беше абсолютно нищо особено. Хората са си го сметнали, много елементарно. Маркучите хидравличните си написах кой откъде ми е бил, защото съм свикнал с копчетата. Двете кръчета са на една града да са хоризонтално, абсолютно нямаш нищо сложно. Така, винаги в едни цели има много проблеми и проблемите започнаха. До тук всичко беше наред, но средела, който взехме, не става на триточковата система, защото е за категория първа и втора до 100 коня, а над 100 коня е трета категория навес. Просто трактор е по-голям от средела. И сега се оказва, че абсолютно нищо не правиме, а вече дръвчетата цъфнаха. Утре трябва да копаят дупките. Трябваше да копаем дупките. Но сега няма да копаем нищо, защото нямаме средел. Ето, сметката е проста. Близо 70 с фредела. Рамената на трактора, разбира се, са 105. Ето откъде се получава проблем. И вече е около 9 часа сутринта. На следващия ден, в който разбрахме, че с фредела няма да стане на трактора, понеже с фредела е за трактор до 100 коня, а нашия 170 коня. И много се чудех какво да правя, разбира се, защото това са само разходи, време и така нататък за взимането на сфредела. А самия сфредел ми го служи Семо от Кобота. И така, сега винаги има вариант Б. Вариант Б е следния. 2021 година купих ръчен сфредел на Шейпар. Бензинов. Но проблемът е при него, че много трудно се работи с него, защото почвата е глинеста и има много голямо натоварване физическо върху този, който работи с него. И сега ще видим какво предстои. Първо ще го намеря в гаража, защото не съм го ползвал от 3 години. Той е за всякакъв тип дупки. Има FIT 10, FIT 20, FIT 30 и FIT 40. И разбира се, ще копаем с най-голямото 40 см и най-тежкото. Сега ще го отворя, ще ги намеря приставките с фределите, ще го запаля, ще видя как работи, но сам човек не може да работи в тази машина, в нашите почви. Ако се копаят дупки в песъкливи и рохки почви, мисля, че няма да има проблем. Но при нашите глинести тежки почви е много трудно. Просто е почти невъзможно. Когато презасаждахме 185 броя 2021 година, с него работехме 3 човека.
3 човека го държахме с Фредо, за да може да изкопаем 185 дупки за 2 дни. Просто натоварването е неописуемо. Не го пожелавам на никой, но в земеделието има и такива случаи. Неизбежни просто. Сега да видим дали с Фредо работи. Ще работи, няма къде да ходи. Бензин, той е двутактов. Отделно се сипва масло. Не, 4-тактов. Грешка. 4-тактов, докато при двутактовия маслото се смесва с бензина. И гледайте. И сега ще разбереме, разбира се, дали изобщо работи. Така. Сега в момента карбуратор е отворен, така ще е затворен. Старт-стоп. Нагоре е стоп, надолу е старт. Ето карбуратора кога е отворен и кога е затворен. Сега си не отворен. Доста тежко. Това беше, може да се тръгваме вече. И ето го резултата след 2 дни работа. Първо с трактора в междуредията и после с тримера от около всяко дърво, защото там не може да мине мучера и ще ги нарани. 3 дървета имам само счупени, това е рекорд. Може да видите. След което утре сутрин предстои да пръскам с инсектицид, който, ако не се лъжа, е сумицидин, и за болести е каптан. Но утре ще проверя, съм сигурен. Това ще е предцъфтежно пръскане, защото, както виждате, вече са
Точно като пуканки. Вижте ги само колко са нежни и красиви, разбира се. Направим впечатление, че вече има мравки и паяци по тях. И точно заради това сега е момента да се бръска. И ето ни отново трети ден от пристигането ми в къщата и работата на полето. Най-интересното беше, че с нощи си мислех да купувам свредел. Понеже, както разбрахте в миналото преди малко, този свредел, който го взехме, не става на триточковата система. Отваряйки книжката сутринта, докато пиех кафе, видях, че триточковата система се регулира. И мога да ви покажа, че вече е на 62 см. Но някой трябва да гледа. Така. Ето. От заключващото устройство това се дига нагоре и горе-долу тук около 7 см от тази страна, 7 см от другата страна, не знам дали се вижда хубаво. И вече имаме 62-3 см събрани рамена. Така че мисля, че имаме успех. Това е една от първите дупки, които изкопах. Може да видите колко е дълбока. Това, което е интересното, че веднага глината започва да изсъхва. Много е влажна почвата, много е сбита, но пък си има всякакъв вид микроорганизми вътре, защото не е ровена от 4-5 години, ето виждате. Има си насекоми, има си червичета и просто това е. Но с фредела си е просто прекрасна работа. Бизнес без машини не става. Ето го трактора, може да го видите къде е. Започнах в 11:20. В момента е 2 часа и съм изкопал около 150 дупки. Сега ще ги проверя точно колко са. За да знам колко дръвчета точно да взема от разсадника, защото винаги има плюс-минус 1, 2, 3, 4, 5, 6 и така нататък. И почивайки си от полето, трябва да се работи друга работа, разбира се. Имаме дръвчета в къщата. Аз се грижа за моите дървета долу на полето, но не се грижа за дръвчетата, които са ми вътре в двора. Ето виждате на какво приличат те. И тази година съм решил да им обърна внимание и на тях, защото вече не може така. Първо, разбира се, почва с резидбата, макар и да е много късно за резидба, защото е април месец вече.
И вече сами може да видите тревата, люцерната и другите растения, колко много са пораснали, глухарчетата. И всичко вече е зелено и може би около 20-30 см на места люцерната. Според мен това е люцерна, защото расте много пъти. Сега хващам тримера, който си го купих преди 4 години. И е феноменален, разбира се, на компанията Stihl. Миналата година си купих и бензинов трион. Много хубав на Stihl. S261 е модела. И с него си купих шлем, каска и антифони в едно. Просто не мога да повярвам, по-удобна каска не съм слагал. Тя става за абсолютно всичко, свързано с храсти, дърводобив и така нататък. Просто толкова свикнах с нея. Първо, че е много мека цялата. Отвътре има едно меко при стягането отзад. На другите, на обикновените китайските пластмасово едно, много гадно неприятно. А това е мекичко с кожичка. Антифоните са брутално меки също, понеже аз си имах едни китайски жълти от Аши Фигавик, си ги бях купил за 6 лева и ушите ми бяха след това, много ме боляха. Но тези са много меки, много удобни, може да си ги настройваш и си ги дигаш ето така. Виждате ли как? Просто феноменално удобство. Ето така може да си ги нагласите, пускате си шлема, втягате си го и отивате до магазина да си купувате Stihl. И както знаете, нито едно засаждане на дръвчета не може да мине без колчета, които разбира се слагат до тях и се привързват, за да може да ги държи в първата, втората, третата година, докато още корените са и млади, не са влезнали надолу хубаво в почвата и не са станали здрави. Така че започваме с товаренето на колчета в попела. Пътувайки за овощната градина, минах през нея, изкопал съм дупките преди 2 дни. Спрях, слезнах додолу да видя пръста. И извадената пръст с фредела просто е много неприятно за съдене на каквото ще да било, защото в момента е на глинести буци. Аз мислех, че те ще изсъхнат и ще се разрохкат, но напротив, то става още по-зле. Става обратното, става точно като бетон. И абсолютно не знам какво да правя и в момента пътувам към разсадника за дърветата и съм взел една буца с мен заедно да я покажа на Милка и на Йордан Игнатови, доайени в овощарство, да ми кажат какво да правя. Така че това е положението. Ето така изглежда една тяхна овощна градина ябълки. Може да забележите сега как изглежда дръвчета. А ето там горе на хълма може да забележите цъфналите, всичките също са техни. Ето как изглеждат моите дръвчета на Игнатови. Вече са зеленички, хората идват и си купуват. Всякакъв тип круши, ябълки, сливи, череши, нектарини, праскови. Ето така до края. И там вече почват черешите. Моите, ако не се лъжа, ето там някъде. Сега ще ги вадим.
И ето може да видите как изглеждат 10 връзки с по 10 дървета вътре. Искам да видите само посадъчния материал как изглежда. Вижте корените колко са големи, колко са хубави, колко са високи. Просто това са нашите бебчета. Сега ще извадихме 10 връзки по 10 100 броя. Тук има още една. Да видим дали ще мога да ги събера в колата. Аз съм возил 185, но сега ще разберем дали ще мога да ги събера. Ето искам да видите земята колко е съчлива в разсадникът на Милко и на Данчо Игнатови. Ето това е почва. Ровкава, хубава, а не като нашата сбита и глинаста. Къде слизаме? Тук ли слизаме? Не, ще върнем. Добре. Не. Това е присадено сега за есента. Не се прихванаха нищо. Много трудно почнаха да се прихващат чевиците и сега съм присаждал. А ти си ги маркирал и си ги надписал всичките, нали така? Да. Докарваме циганета от Пазарджик. Да ти помагат. Тук няма кой да присажда. Ето ти я фрезат. Как няма кой да присажда в нашия район? Толкова ли няма някои дупници? Ето искам да видите как изглежда разсада. Мачката Ели имаше за разсадник. Указания, кой да работи. Пускам. Абе, това е трудна работа, приятел. Поглед, това всичко на ръка е команда. Това е много трудна работа. Аз още първият път, като видях, се хванах за главата колко много работа имате. Август месец ги присъждаха и като не се прихванаха, сега пак ги присъждах по 30 стотинки. Август месец миналата година, така ли? Много добре си направил капкото. И сега отново ги присъждах. И се надявам до октомври месец да станат, че останат по-дребни. Ама това е положението. Ама па иначе те стават много големи, моите дървета. Стават много големи и хубави. Сега ще видим като ги засадим. Тия, които са ми купила 150 броя. И това ти отива за двете градини. Нищо не отива сега. Ето тук сега спирам крана, Да? и тя тръгва отдолу. Къде е колчето, тук имам хидрант. След това при колата? Пред колата до пътя. И всичко закарам тази помпа. Това е много добре. Много хубаво. Спирам, навсекъде има кранове. Спирам един кран, спирам друг кран, пускам там, където ми трябва. Да, насочваш си водата. Всичко по Това колко е? Колко е това, Данчо? 50-та. Колена, кранове, фитинги. Браво. Пари си е. А това там какво е преди? Това е филтър при вас. Какъв е този филтър? Ами, тук тече. Тече малко, трябва да го спреш. Да не надува. Спри направо помпата. Това е филтър, нали? А какъв е този филтър? Какво прави? Филтрира водата, Да, от бунара, ако изкарва нещо пясък, да не запуши. минава през филтъра, да. И тръгвайки си вече от разсадника на семейство Игнатови с 150 броя дървета, 100 броя са ван сорт с къса дръжка, много вкусна череша за прясна консумация, и останалите 50 броя са Sweetheart, също много хубава череша. Вана е с къси дръжки, Sweetheart ще го разбереме. Така, както вече разбрахте, поредният проблем с глинестата почва и с буците има решение, и то решението е
с инертен материал, който се нарича шлам. Това е нещо като пясък и тиня. Разбира се, господин Данчо Игнатов ми даде телефон на кариерата, която се намира на около 40 км от мене. Обадих се на жената в неделя, дори не съобразих, че днес е неделя. Жената каза, няма никакъв проблем, но само трябва да си намерите транспорт, защото те нямат малки камиончета, имат само големи камиони, 4 оси, които събират по 30-40 тона. А на мен 30-40 тона не ми трябва. Сега най-интересното да сметна за 150 броя дупки, колко тона и съответно колко кубика ще ми стигнат. И това е предизвикателството. Днеска е неделя. Обадих се на един приятел и познат от село Дрен, който се занимава с инертни материали. Съм много доволен, защото има и малък и по-голям камион и утре отиваме да товариме от кариерата тъй наречения шлам. Така че наблюдавайте. И не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала, камбанката, защото така ни помагате много на мен и на всички около нас. Така че лайк, сабскрайб. И вече, както видяхте, не беше много бързо ваденето, защото са 15 връзки по 10 дървета, 150 дървета. Вече изминало около 2 часа от както съм извадил, не съм ги извадил от колата. Вариантите са два, защото от тук нататък е много неприятно, защото всеки изминал час и всеки изминал ден е загуба на това, че всеки изминал час и всеки изминал ден намалява възможността за прихващането на дърветата. И сега от тук нататък почва да цъка часовник. Вариантите са два. Единият е, ако се насъдат утре и други ден да останат в чувалите на тъмно и на студено, по този начин, който сега, без да се пръска корените. А с пулверизатор може много малко да се, ако е много топло, може малко да се напръска, но не да се отмива и пръста по корените, за да не съхнат, да не остават голи. Другия вариант е, примерно, ако ги засаждам след 3, 4, 5, 6 дена една седмица, да се направи един хубав ров 2 метра, около 50 см дълбок, разбира се пак с хубава почва, песъклива и така нататък, и да се зароват. И оттам след това да се извадат и да се засадат на овощната градина, но аз, разбира се, ще направя първото нещо, ще ги прибера в гаража, както са така в пликовете. И това е положението, защото тепърва ми предстои да купувам инертен материал, да смятам колко да бъде, да отида до кариерата с камионче, транспорт намерих, да го разтовариме на овощната градина на полето, за да може да ни помогне да ги засадиме, защото в момента почвата там е като бетон, сбита глина и съхнала на камъки. В видеята я видяхте. И сега отново ни предстои да свалиме мулчера от триточковата система, да демонтираме силоотводния вал, жълтия, който виждате, да откачиме 4 хидравлични маркуча. Защо? Защото се оказа, че аз съм изкопал 128 дупки, миналата година съм платил 150 дървета. И се оказа, че 22 дървета ще останат незасадени без дупки. Затова вчера сложих отново мулчера след свредела, минах около 4-5 метра, за да мога да направя още един ред около 20 дупки, понеже един ред е около 19-20 дупки. И сега свалям мулчера, трябва отново да качиме с някой свредела, защото свредела нито мога да го свалям, нито мога да го качвам сам. И тежка работа е земеделието, така че преди да се захванете, помислете много хубаво какво ви чака. Дали искате да скочите, да плувате, без да спирате, така че, но пък е интересно. Никога не е скучно. И ето сега продължаваме с мулчер. Мулчера се сваля и се качва, т.е. сваля се много лесно, качва се малко по-трудно. Но кубота си е кубота, много е хубаво, когато и трактор и инвентар е от една и съща компания, защото свредел е турски, не че е лош, работи, турската техника става. Аз бях много предубеден към нея, защото е ефтино. Това е първото турско нещо, което ползвам. Сем от кубота ми го даде да го ползвам за 3-4 дни, докато си изкопават дупките, да не копаеме на ръка, разбира се, да не се изгърбиме. Така че кубота си е кубота. Квернеланд също може, защото едно и също. За кубота ги бодисат в оранжево, а за квернеланд си остава в цвят червен.
Сега първо стойките на мулчера. Къде ще застанат. Трябва да се наравят. И два от маркучите махнах, понеже нямаше налягане в тях, но в тези, които има налягане, няма махане. Първия, който виждате, и втория отдолу, разбира се, ще изчакаме половин час, да може да слегне налягането, да ги махнете. Другите два съм ги махнал без проблем. Силоотводния вал е много лесен за сваляне и за слагане. Само да махнем маркучите. Трите пина на ябълките съм ги свалил, горната ябълка съм си я свалил, останаха само долните две, ето виждате ги. Като дам напред, те ще си излезнат, но чакаме маркучите, разбира се. И след изкопаването на дупките, преди поставянето на фиданките вътре в тях, трябва да се сложи тор. Дали ще бъде изкуствена или естествена, разбира се, естествената по-добра. Аз съм купил изкуствена, троен суперфосфат и амониев сулфат. Тройния суперфосфат TSP съкратено, еднокомпонентен фосфорен тор, той е на агрополихим, 50 кг е и много тежи. Сами може да видите. А пък калиевия сулфат, сега ще разберем на какво е, екобулпак. Калимисулфат, някаква компания, Кали, немска пише, че за първ път чувам всякакъв бик на нея, така че и тя също тежи. И тя 50 кг. Имаме и пробойна. Камъни. Какво купуваме? Камъни. Ето. Ето сами може да видите. Земята се е превърнала в камък 2 дни след изкопаването на дупките. Не можах да повярвам какъв огромен проблем се оказа това нещо. Не го бях предвидил, защото миналите 2 пъти, в които копахме, нямаше никакъв такъв проблем, защото не беше толкова влажна и мокра. Това поле не е обработвано от 5 години и може да повярвате, да видите за какви камъни става въпрос. Вижте. Това трябва да се извади от всяка една дупка и да се сложи коренно различна пръс от тази, която е тук, защото тази е глинеста.
Ето да ви покажа как Opel Vectra 91 година минава навсякъде. И ето ни пореден ден на полето, вече не знам кой подред е като бройка. Вчера аз и моят съсед и помощник Сашо извадихме цялата пръст от дупките, която беше оставена от Средела, защото беше оставил глинести буци. Мислех, че съм ги изкопал добре, но се оказа, че не съм ги изкопал изобщо добре. Извадих на ръка абсолютно всички, абсолютно целият материал. И сега в момента вътре сме сложили тор, комбинирана, троен суперфосфат и калиев сулфат. И отгоре сложихме рохкава пръст, ни докараха с камион във всяка една дупка. В момента слагам 128 колчета до всяка една дупка. Това са ми останалите колчета от миналите пъти, от миналите две засаждания. Просто им бяха останали около 170-80. Аз си ги подострих отпред, подравних си ги отзад и този път спестих от колчета, защото няма вече около 70-80 стотинки може би ми взимат на колче. Ето това са последните 7 колчета, остават ми още 3 и започваме засаждането на фиданките. Те в момента са увити в черни чували от онзи ден, откакто ги извадих от разсадника. Така че сега ще видите първото засаждане. И така, уважаеми зрители, драги приятели и абонати на канала, днеска беше първия ден от засаждането на фиданките. От 9:30-10 започнахме, в момента е 6 часа, засадихме около 80 броя дървета, 2 човека, аз и още един помощник. Просто, както се казва, се изгърбихме от работа. Това беше най-трудното ми засаждане. От 2020 до 2024 година съм засаждал 3 пъти дървета. Този път беше просто брутално. Заради буците, които виждате в момента, просто ни съсипаха нервите, здравето и така нататък, но добре, че вчера докарах земя, рохка от друго място с камион, за да може
непосредствено след слагането на турта да сложим рохката земя, защото ако не беше тя, нямаше изобщо да се справим по никакъв повод. За утре ни остава да засадиме 48 броя още. Днеска сме понеделник, засадихме, както ви казах, 80, утре още 48, за да могат да станат 128 и в сряда вече да поливаме, защото колкото повече отлагаме поливането, толкова по-голяма е възможността да не се прихванат дърветата и за пореден път да изгорят. Така че мъката продължава. Гледайте, харесайте това видео, абонирайте се за нашия канал и преди да тръгнете да правите каквото било, проверявайте почва, анализи, растения, абсолютно всичко. Не допускайте тази грешка, която допуснах аз. И вече мога да кажа, че ми е малко по-спокойно, защото това е последната дупка и последното дърво, 128 на брой. Слагам си не един, не два, три чифта ръкавици заради твърдата земя. Първото нещо, което правя преди да влезна вътре в дупката, е взимам фиданката. Това е 28-то Sweetheart. Засадихме 100 броя ван и 28 Sweetheart по синия цвят от разсадника. Синьо и черно са го маркирали. Първото нещо, което правя, е да подрежа корените. Горе-долу преценявам не много да ги режа, не всичките, но според зависието. Примерно големите ще ги резна по един път. Тук тези би трябвало да виждате на камерата. Така. След което слагам си третата ръкавица и почвам да копая вътре в по-роката пръст, която докарахме от друго място, за да може корените да са в хубава дорохкава почва. Почвам да копая, разбира се, първо изваждам буците, да не ми пречат, защото навсякъде има буци. Вече свикнах с тях, не се ядосвам толкова. На първите дървета се ядосвам, вече си свикнах. Копая така хубаво дълбоко, задържам си с едната ръка, хващам фиданката, хубаво я забивам навътре, да може да е здрава. След това държа с едната ръка здраво, с другата запълвам корените хубаво, така че да няма абсолютно никъде непокрити корени и след това влизам вътре да натъпкам с двата крака, за да може хубаво да излезне въздух. Така. И ето може да видите, вече корените са на сигурно място. Ето тук има малко открит гол корен, който върху него слагам пръст, хубаво така, за да е покрит, за да няма въздух. След това слагам най-големите буци на дъното, колкото и да е неправилно и неприятно, но аз няма какво да ги правя тези буци отгоре на повърхността, трябва да си отидат там, откъде са дошли, защото после много ще ми пречат. На първите 10, 15, 20 дървета много се ядосах за буците, но просто след това свикнах с тях и се примирих, защото има неща в живота, които човек не може да промени. Да се надяваме след поливането, което ще направим утре, малко или много да се разметнат тези буци, да не стоят така като камъни, ето може да видите. Като камъни са буквално. И затова съм с 3 чифта ръкавици, защото са много неприятни. И ето ни отново. Привет на всички. Положението е много интересно, защото последните дървета, които засадих вчера, минавайки покрай старите, видях, че има махнат бръмбър. До този момент за махнатия бръмбър бях виждал единствено от Facebook групите. И аз не го бях виждал на моята грива, но тази година го видях точно в разцвета на цъфтежа. Влиза вътре и изяждат личинките. Консултирах се с агронома
Той каза, че препарат няма. Имало е на времето калипсонобил забранен. Незнайно защо и вече го няма. И в момента приготвям тъй наречените капани. Много просто нещо е. Ако нямате син цвят кофи, бял или прозрачен, просто слагате вътре синьо пликче. Късмет има, че съм си купил чисто нови сини пликчета. Вътре се слага вода и привлича бръмбарите, които се отдавят вътре. Не съм го правил никога. Хубаво е да се слага и оцет, когато имате пчели, за да оцета гони пчелите. Но пък привлича махнатия бръмбър. При мен няма никакви пчели, защото аз съм много отдалечен, няма пчелини до мене. И затова ще сложа само вода. Няма да слагам оцет. И просто имам няколко кофи. Една, две и останалите ще бъдат от изрязани пластмасови бутилки за вода. Ето горе-долу на това ниво една педия съм си ги отрязал, за да може вътре да ми влезне пликчето. Обръщам го хубаво. Така. Напълвам го хубаво и вече е готово за полето. Следващата бутилка. Трябва да го премеря горе да бъде един и същи размер. Малко криво, но няма да ходим на изложение. Тези, разбира се, ги хвърляме. Никога не съм харесвал да събирам пластмасови шишета, защото са много неудобни за съхранение, духа ги вятъра и така нататък, но това е първият път, в който се налага да ми потрябват. Четвъртия капан е готов. Така. И вече сме на последния, петия. Пак да премерим до къде да отрежеме. Може би до година пак ще ги използвам. Защото мисля, че махнатия бръмбър е само на цъфтеж. И най-интересното беше, че сутрин го няма никакъв, докато е студено. Когато стане топло към 12-1, вече над 20 градуса, се появява. И капаните вече са готови. Те са от скромната бройка 4 или 5. И сега най-интересното е къде да ги сложа. Ето в момента ви показвам градината, сами може да видите. Ето това е цъфнало вече, защото пък на някой му отпадаха много. Ето там има едно. Ето там също виждате. Така като гледам по-скоро повече в горния десен край има цъфнали дървета. Сега най-интересно къде да ги разположа. Ето там горе има 2-3 хубави цъфнали дървета. Ето виждате и в средата в момента къде са. И ето там има едно голямо цъфнало. За него ще сложим със сигурност. И искам да споделя с вас, че вчера, докато залагах капаните за махнатия бръмбър на овощната градина, изпуснах си телефона на земята, с който правя всичко, работя, снимам, дори в момента снимам с него с предната камера. Изпуснах го с дисплея надолу, има протектор, челен, има кълъв. Прибрах си го обратно в джоба, прибирайки се обратно в къщата. Видях, че точно горе в десния ъгъл има
пукнатина. И се успокоих, защото си мислех, че това е само протектора, но се оказа, че е повреден и самият телефон на камерата. Най-странното е, че камерите, трите се намират отзад, а удара отпред на телефона. Пускайки камерата за видео и за фото, трите отзад, екрана ми стои замъглен, а пускайки ги фронтално към мен, няма никакъв проблем, което значи, че задните трите камери не работят, предните работят. И от вчера ми е много трудно, наистина, много зле се чувствам. Затова това е обица на ухото и трябва да се снима с GoPro, за да няма такива инциденти. Когато има инцидент, GoPro-то си е капсуловано, има си кълъв и така нататък. Днеска мислех да не снимам, но не мога да не снимам. Просто трябва да ви показвам какво се прави и какво ще се прави. Вече сме, не знам си кой ден. Очаквам брат ми да дойде всеки един момент за поливането. Насадих 128 броя дървета. Както виждате, купчето прозрачното ще бъде напълнено. Ще бъде дигнато с вилиците и челния товарач на трактора. И така ще поливаме между редовете гравитачно, без помпи, без нищо, защото аз мога да си го регулирам височината. Когато го дигнем нагоре, водата очевадно се стича надолу. Направил съм маркуч, който е там в далечината. Го виждате. Жълт с кран, да може да е удобно. Той ще полива, ще карам трактора, така че гледайте. И разбира се, едно от всичките дървета от 150-те ще си засада в двора. Това ще бъде сорта Sweetheart. От нея ми останаха две. Едната е за вкъщи, другата подарих на моя помощник. Вана го насадихме. Той беше 100 броя. И сега този, която ще засада една единствена дупа, ще изкопа с фредова, защото е много трудно ръчния и много тежък. И Sweetheart. И ето иновативната система, за която ви казах в миналото видео. Хванали сме бидона с колани. Понеже ще бъде наклон напред, аз исках да бъде назад към трактора, но не може, защото опира щуцера. Ето е помпата Бибо. И сега ще го напълним от двата ми кубика в хидрофорната шахта, единия кубик на трактора. И ето е моята иновативна система, разбира се, работи с крана, с тръбата, с купчето на трактора, хванали сме го с колани и стръчотка. Може да видите какво е удобство. Ето може да видите, схемата за поливане ми работи безупречно. Горе-долу около 20-30 литра на дърво гледаме на прима виста, нямаме с какво да мериме, но горе-долу на око. С кран се спира маркуча, за да се пести водата. Ето сами виждате. И сега отива на другото дърво. Ето може сами да видите. Горе-долу с около 90-80 см тръба в И-30, за да не пръска, да не рови долу. Просто е безупречно. Горе-долу един кубик ни стига за 6 реда.
И здравейте на всички почитатели, сабскрайбъри и готини хора. Вече сме май месец и днес предстои да сменим маслото на машината. Първата му смяна 22 литра събира с 2 филтъра. Чувате птиците как пеят. Всеки момент чакам да дойде механика от Кубота с баничарката. Ето там съм приготвил стълба, кофи, детското столче, инвентара, който ще ни бъде необходим за смяната му. В момента той е на 73 моточаса. Понеже ни предстои много косене на много обрасли масиви. Такива, които не е влизало машина 2, 3, 4, 5 години. Дори на които още не съм ходил. Но първо ще направя една обиколка с колата и с GPS-а, т.е. GPS-а на телефона. Колата ще бъде по-немодерната бялата Opel. Така че, добре дошли. Харесайте видеята, абонирайте се за канала и пишете в коментарите. Благодаря ви. И както сами видяхте в забързаното видео, буквално за един час служителя на Кубота смени маслото на двигателя. Той събира около 21 литра и половина, 22 литра. За смяна имаше, разбира се, маслен филтър. Интересното е, че при М7, единствената серия от всички трактори Кубота, се сменя филтър и на скоростите. На другите М5, М6 не се е сменило. Това, което малко ни забави, беше челният товарач, защото той е обхванал почти целият трактор. Капеше малко масло под едната града отдолу. Капеше малко масло, понеже са две пробки. Интересно е, че има две пробки, не една. И точно на пробките минава една основна града, която държи челния товарач. Капаше малко върху нея. Позацапахме положението, избърсахме го колкото можах. Паляйки трактора, разликата в шума беше осезаема. Просто много по-тих стана, но много по-тих. Просто отчудващо по-тих. В момента е на 73 моточаса. Миналата година го взех на 9. Следващата смяна на маслото с други филтри ще бъде на 250 часа. Така че, до следващия път. Лайк, сабскрайб, аз съм Кастро Премиум, Росен Стоянов. Какво по-хубаво от това?